До брега на Черно море, в една позната, малко позната или съвсем непозната за някой България, вече столетия се крие едно чудо. То се случва само в един ден в годината, всяка година. Етнолози, фолклористи, физици, историци, лекари безуспешно се опитват да обяснят уникалното явление години наред. Но се връщат обратно по този път, разочаровани от разума и очаровани от сетивата си. Чудото се е спотаило през 9 планини в 10-та, сред ниски хълмове и стръмни долове, по поречието на реките Резовска и Велека, сред девствена природа, далеч от цивилизацията. Когато Господ създавал света и стигнал до тези места, той само се усмихнал. От усмивката му се родила Странджа планина. На края на България има едно село Българи. На картата е отбелязано с почти незабележима точица. Ако някой се загуби и попадне в него, няма да види нищо особено. Това е едно от местата по света, където обикновено нищо не се случва, освен на 3 срещу 4 юни. Българи е малко селце. Къщите са около 100. Повечето от тях необитаеми. Младите са избягали, за да търсят начини да се препитават. Те се връщат само когато се случва чудото. През останалото време старците живеят със спомените колко оживено и весело е било тук преди години. И очите им помръкват всеки път, когато не срещнат никого на селския площад. В безкрайната тишина прониква само блеенето на стадо. Във въздуха се носи мирисът на дървени въглища, а ракиджията винаги отваря рано. Такъв е всеки следващ ден и последващия, освен на 3 срещу 4 юни. Една легенда разказва, че преди стотици години хората в село Българи започнали да се разболяват и умират. Никой не можел да направи нищо. Една нощ жена от селото сънувала странен сън. Сънят й повелявал да накладе огън и да влезе да играе боса върху живите въглени. Жената се съпротивлявала на това видение, но то се повтаряло нощ след нощ. И тя изпълнила повелята. Наклала огромен огън на селския площад и затанцувала върху въглените. Докато танцувала, говорила свързани и несвързани думи, сред които селяните разбрали: голям грях е да се жените помежду си. Спрете и болестите ви ще спрат. До този момент хората се женили един за друг, без да смесват кръвта си с тази на хора от други села. След това предсказание, жената излязла невредима от огъня. Това била първата нестинарка. Според историческите факти, нестинарството се е появило още по времето, когато тези земи били обитавани от мистичните траки. Въпреки варварски нашествия и природни стихии, то е оцеляло в вековете, като послание за бъдещето, което днес започва да изчезва неразгадано. Според някои учени, думата нестинарство произлиза от огнище, според други означава хората, които въздишат. Хората, които въздишат, не са атракция. Те не влизат в огъня, за да им ръкопляскат. Тяхната тайна е друга. Без болест не можеш да влезеш в огънят. Как са да влезеш в огънят, като трябва нещо да има, да те тревожи, да имаш някаква нерва, да имаш нещо. Не може така. Да преземе така жълто. Баба Кали е живата памет на селцето. Тази дребна женица е събрала в крехкото си тяло благородството на светица и мъдростта на 90-те си години.
Скритото и под черна забрадка лице носи следите на жестоката съдба на майка, изпратила 2 сина в отвъдното. Точно така изглеждали нестинарките, но баба Кали никога не е влизала в огъня. Я гледах баба Злата, старата баба Злата, и като ще да дойде време да хи прифата, значи, тия станува жълти и лед поледени. И бърка в огънят. Бърка го, това е лично одет. Баба Злата най-така го очертила огънят и го фърляла най-така. Ходенето в огъня се появило като езически обичай, но по времето на Византийската империя се сляло с култа към Свети Константин. Затова и до днес нестинарите влизат в жаравата само с иконата на светеца и само на празника му, на 3 срещу 4 юни. Хората от българи вярват, че за да играят нестинарите в огъня без да изгорят, те трябва да са обладани от духа на Свети Константин. Много нестинари разказвали едно и също видение, което имали докато танцували в огъня. Те виждали Свети Константин да върви пред тях и да полива въглените с вода. Затова краката на нестинарите оставали невредими. От София професори дойде за краката и та гледаха. Обаче нищо няма и тия се чудят. Абе какво стана, казва тук? Краката и да нямат нищо. Това жар в това нещо. Легендите и историите за нестинарите са най-вълнуващи, когато ги разказва бай Киро. Може би защото той прилича на герой от приказка. Живял е близо до чудото на нестинарите дълги години. Женен е за една нестинарска дъщеря – Киряки. Заедно са повече от 50 години. И в радост, и в тъга. Повече в тъга. Баба Киряки не обича да говори за майка си. Споменът натъжава очите й, ако изобщо е възможно да бъдат натъжени повече. В село Българи е имало много нестинари. Хората още помнят Нуна, Кераца, Мила, Киро, Марула, Марийка, но за силата и чудесата на баба Злата продължава да говори цялото село. Злата Даскалова, майката на Киряки, е родена през 1886 година. Едва ли през последното столетие в селото е имало по-уважаван човек от нея. Тази дребна, скромна, тиха жена имала силата да вижда в бъдещето и да лекува от болести. Баба Злата беше много скромен човек и вярваше. Там много вярваше. Хубаво, мъже и като почина и седне стана тя нестинарка. Като ща да прихвата там, като ща поръча нача, бъркаше така огънът. Ма огън, не така малко огън. И викаше, че има сили. И тя не ги знае. И самата тя не ги знае какви са, а мъй казва, и никой друг не ги знае. Тогава имаше сила. Имаше сила тогава. Това жив човек да върви да играе в огънят, това не е малка работа, де. Силата на баба Злата може да се усети и около гроба й. Повече от 40 години след смъртта й, спомените на селените за баба Злата са пропити от смесица на страх, съчувствие, уважение и благодарност, достигащи до благоговение пред личността на нестинарката. Въпреки огромното благоговение, което селените изпитвали пред баба Злата, никой не искал да има участта й. Те знаели, че за нея нестинарството не е благо, а мъка, орис, болест, чието единствено лекарство е огъня. Като дойде това време, вика, ние имаме един много критичен период, който от време на време виждаме нещо ни казва това да вършиме и така да вършим, но това, вика, Господ само ни го дава. Тя като стои и почва и така да трепера и тук като почва вах, и така прави ръките си, така прави, смяна ръките си
и лицето й се сменява. Хората вярват, че в този миг, в който ръцете и нозете на нестинарите се вледеняват, очите им започват да блуждаят, пулсът и дишането им се очестяват, силата на светеца влиза в телата им и тогава нестинарите се хвърлят в жаравата. Нестинарките обикновено са жени, които вече не могат да раждат. Дълго са живели на този свят. Познали са и радостта, и болката. Напълнили са догоре душата си с тъга. Отворили са сетивата си и за чуждата мъка. Обикновено те са преживели тежка болест или голямо нещастие. Изпадането в транс и влизането в огъня ги освобождават от огромната мъка, която ги е задушавала. В село българи вярват, че нестинарките влизат в жаравата, за да изкупят греховете на всички хора от селото и да пречистят душите им. Не всички обаче приемали това състояние на духа и плътта. Повечето от нестинарите били жени. Някои от мъжете им така се срамували от тях, че с наближаването на празника ги затваряли вкъщи и не им позволявали да танцуват или да кладат огън. Легендите разказват за една нестинарка, заключена в къщата си. Обзета от голямата нестинарска мъка, тя в несвяст запалила огън и затанцувала в него. Накрая изгоряла в пламъците на подпаления си дом. Каква е тази нечовешка мъка, която кара живи хора да се хвърлят боси в горящи въглени? Всичко започва много преди нестинарите да влязат в огъня. Дни преди 3 юни цялото село притихва, за да подготви душата си за чудото. Тази малка постройка се намира близо до площада. И ако минавате покрай нея, ще помислите, че е стара къща, в която не живее никой. Но зад олющените й стени се крият феномени и тайни. Нарича се Конак. Това е най-свещеното място в село Българи. В Конака се пази едно от съкровищата на селото – тъпана на Свети Константин. Никой не знае колко стар е, но според местните, този привидно обикновен музикален инструмент има необяснима сила. Ако по време на празника болен човек започне да го бие, оздравява. Хората разказват, че понякога през нощта чували тъпана и виждали светлина, а в коначето нямало никого. Баба Дукена подготвя коначето на Свети Константин за празника не само защото в него ще влезе цялото село, а защото светецът ще се подслони за една нощ в този свой дом. За него баба Дукена чисти коначето. Него чака като скъп гост. Решила съм да служа на Бог. Това е.
70 години съм работила на мене, сега вече от тук нататък, докато съм жива, ще работя на Бога. На Бога ще работя. Баба Дукена и сегашният епитроп Байко Стадин са много горди. Във времена, когато няма нестинари, епитропите са главни действащи лица на празника на Свети Константин. Откакто баба Злата починала, в селото не се е раждал нестинар. Баба Дукена се грижи за коначето, а Байко Стадин за изворите със свещена вода, за жертвоприношението и за душите на хората. Епитропът замества и православния свещеник, защото тук свещеник идва само за погребение. Преди години епитроп се ставало само след съновидение на нестинарката. Днес се избира един от най-достойните хора в селото. Има 14 години, дет съм питроп. И слугувах, дет се казва, без никаква заплата. Всеки не моя работа там да е. Там трябва да си кротък човек, добър човек с хората, да имат уважението, да си човек, дет се казва, над човеците. Но Байкиро се отказал от епитропството, защото се разболял. И вече не може да се грижи за конака, а язмите и хората. В деня на Свети Константин животът на селото е напълно различен. Добър ден. Не си ма, за един пръстък, аз съм валян. Ти? Кочет. Ага. Ти запали ли? Той не е най-главният човек. Како пак? Днеска ми даде си ти коси и сила. Днеска за празникът Ще ти помогне? ще ми помогне и утре. Нека. Помогна, бе, Помогна ти. А ще чувстваш се по-добре. Едно, че те ето тук. Няма ли тъй? Половината. Нека. В същата сутрин, в същия час, в същия миг, на 400 км от село Българи, в едно друго село, Стоманово, в една друга планина, Родопите, един овчар също подготвяше душата си за чудото. Казва се Иво Аянски. Живее в едно селце, където пътя свършва. Нивите, животните, дъщеря му и споменът за баба му Росана са неговите истини. Баба му била нестинарка. Тайно. На големия ден, на празника, той вади от старата ракла носията й и връща времето назад. Докато Иво Аянски ритуално облича близките си в старинни празнични дрехи, в конака на село Българи епитропите обличат иконите в специално ушити за тях ризи, защото вярват, че на този ден духът на светеца влиза в иконата
и тя оживява. Айде, сте пусти сега да ти помага да вървиш. Пани горе ръката. Ето ще ти. Ето. В мига, когато светецът слиза на земята, студът обхваща нестинарите и те започват да изпитват силно влечение към жаравата. Тази сутрин едно село без нестинари тръгна към свещения извор. Към своя свещен извор се опъти и един нестинар, след който селото не тръгна. Няма абсолютно добро и абсолютно зло, същото е с нестинарството. Плащаш една цена голяма, за да можеш да носиш тази орис. Тя е свързана с откупването на здраве, щастие и благословия на цялата общност, с която живееш. Но си белязан. Това човек сам не си го избира. Последваха го само хората, които е спасил от неизлечими болести. На този ден те винаги се връщат. А Язмото, свещеният извор на селото, е открит от нестинарките преди години, чрез съновидение. Това място е неприкосновено. В него витае силата. Хората вярват, че водата може да ги излекува от всички болести. Само епитропът има право да отвори Аязмото и единствено на празника на Свети Константин раздава на хората от лековитата вода. Нестинарството как ще го научиш? Ти трябва себе си да го намериш. От тебе, у мене, у баба Злата, той е вътре. Когато ти заговори, за разправя ти гайдата и тъпана за предишно и за какво е било, и като потопиш ръка в тая вода, знаме за колко болести лек става, знам от каква дълбина иде. Докато в село Българи денят на Свети Константин е най-големият празник, в Стоманово 3 юни е един съвсем обикновен ден. Хората в селото на Иво Аянски изповядват исляма. За тях нестинарството е нечиста сила. Те се страхуват от овчаря, посветен на огъня. Нито съм мюсюлманин, нито съм християн. Ще ти кажа, езичник съм. И се гордея с тази работа. Уважавам християнството, мюсюлманството, будизма. Ама и те са частичка от тая цялата работа. А всичкото останало остава цялата вселена и мирозданието. Аз не я вярвам. В изворите и във водите. От тях, откъдето ми иде силата. 90-та година, 91-та, след много тежко мое заболяване, чернодробно, бях изпаднал в кома. И още тогава много визии за места, тъпана, гайдата, агнета, бикове, ту мъже и жени, ту само мъже, ту в дълги бели роби. И след като приключи това нещо с тези визии и видения, след излизането ми от болницата и от кома, аз тръгнах за онзи край. Една легенда разказва, че огненият танц се е появил за първи път в местността Припор, до река Велека.
Там се е намирало старото село Българи, а близо до него голямото Аязмо. След преселението на новото място, на деня на Свети Константин хората от село Българи ходили близо час, прехвърляли 3 баира, за да стигнат до свещения извор. Днес пътят до голямото Аязмо е почти непроходим, а свещените одърчета, на които са почивали иконите, отдавна са изгнили. От десетилетие тук не е стъпвал човешки крак. Под тези дървета до началото на миналия век са се събирали хората от 5 села, за да почетат светеца си, да вземат сила от свещената вода и да дадат курбан. Вече почти никой не може да открие мястото, но силата все още витае около този мистичен извор. Някога, разказват селяните, всяка година срещу Константинов ден при Аязмото идвал едър Елен. С рогата си той почиствал падналите през зимата листа и клони. След това лягал, почивал си и доброволно се принасял в жертва на светеца. Една година обаче Еленът закъснял. Щом дотичал, хората го хванали и го заклали. На следващата година силата не изпратила Елен. Тогава, като баба Злата, ми казала: знаете ли защо няма? Защо? Защото дойде животното уморено и вие не го оставите да отпочине и го заклахте, и тъва сила се разсърди и казва: никакво животно не ви трябва. От тогава селяните започнали да дават на светията курбан от своите домашни животни. Най-хубаво е животното, което се принася в жертва, да бъде бяло като небесно божество. Да е на 1, 3 или 9 години, защото се вярва, че тези числа носят щастие. Кръвта му трябва да изтече в земята, защото хората вярват, че така виталните сили се пренасят и се подхранва силата на светеца. Курбанът е връзката между човека и божеството. Ако по време на жертвоприношението животното не се дърпа, не страда, а само положи главата си, светецът приема жертвата и годината ще бъде хубава. Всеки го нистинарлъка иска курбан. Хубаво. Говори ти силата. Това и това ще имаш. Ще те дачат хората, ще идваш помощ, ще раздаваш. А за това трябва голям курбан да дадеш. И ще вземе от теб това, което ти е най-мило. За мен най-милото човек по-мило от децата си няма. И аз цяла година преди да се роди моето дете, знаех, че то няма да живее. Поне това не ме споходи илюзията и заблудата. Аз знаех, че това е жертва, която ще вземат, защото човек трябва да прегори от всякъде, да обръгне, за да не можеш да се затвориш за ничия болка. Въпреки че хората от село Българи са бедни, месото на жертвеното животно радва повече душите им, отколкото телата им. Като ястие, курбанът се приготвя от варено месо, без сол и подправки. Той е тържество на духа, на вярата, а не обикновен обяд, който цели да ги засити. Хората по тези места често сънуват, че светецът иска от тях да извършат жертвоприношение. Понякога сънищата се повтарят и повтарят, докато човекът даде курбан. Много хора са казвали, че са сънували нещо курбан, нещо и си ги дават хората.
Това се казва обрук, вика на нея. Обрук се обрекла. Дали ще е на Господа, дали ще е на Светимина. Я един път се обреках на Светимина и си го заклах едно бравче. За какво е било, кой знае, нещо не е станало притеснено мъжда. Та се обреках едно ягненце така малко и го заклах на Светимина. По тези места лекари няма. Преди нестинарките са лекували. Днес хората измолват здравето си от светците. Като ще имаме някой болно дете или някой човек от нас, ние не бе доктора това. Ще пове през комизната на Свети Костадин и ще сторим така. Господ сполаймо и Свети Костадина сребърен и маланен. Всичките свети помогните и ще направим и така. Ей така. Пак Господ сполаймо, пак така е Свети Костадина, помогне живот и здравие, на който не бе болен. 3 пъта най-така ще направиме и когато в момента запалиме на комизната, това пак друг път, като запалиме на комизната, запалиме... Хората от селото вярват в сънищата си. Не толкова в църквата, колкото в собствените си сънища те се срещат със Свети Константин. В тях търсят отговор на въпросите и молитвите си. Това е едно интересно малко общество, което вярва в чудото и несъзнателно се грижи тази вяра да не изчезне, защото с нея ще изчезне и чудото. Има ли го всъщност? Коя висша сила си играе с душите на тези хора? Старите нестинарки имали 2 големи дарби – да пророкуват и да лекуват. Дори най-големите неверници търсили помощта им, когато имали нужда. Днес малкото останали нестинари влизат в жаравата, но не могат да гадаят бъдещето и да лекуват от болести. На 3 юни 2003 година един от посветените на огъня предсказа бъдещето. Ще промени света! Ще промени още една война в арабския свят, ще почне 2 ултиматума. Орел, рак и штука ще станат. Обединената сила, държавата, политиката, 3 вота ще има, се промени. Зимата няма да дочека, голяма промяна ще стане. Лошо се гледа, друга болест иде по кръвта. Хората деца няма да имат. Раплъка нова война се запали. Помнете Сирия, помнете Иран. Япония рецесия ще има 6 месеца. Голям трус. И тук света се тресяла по-леко. Ще подсилят имунната система и самопознанието на клетките и ще надвият в голяма степен рака. Той е видоизменчив, но на едно голямо ниво ще го стопира. Като почнаха от клетка да се възпроизвеждат хората все по-малко, на всеки 10 по един ще може деца да има. Света оттам ще отпадне, планетата се защитава да може да го изхранва човечеството. На тези дни се вързват
въздуха и водата, огъня и земята. Времето и пространството се разтваря. Тогава душата ти е отворен един много дълъг път. И отиваш там, където всичко се записва. За живи, за умрели, за минало, за настояще. Пътеката е отворена. И затова имаш сила в самото ти тяло да влезеш в жърта и да не гориш. От земята, например, как съм го чувствал, тя се дига нагоре и идва до повърхността. Отгоре небето се спуска, звездите слизат. И отразяват се тогава. Жаравиното небе и звездното небе едно в друго. И минава между тях водата да ги уравновеси, да не се бият и оплождат земята. Това е време на равновесие, кръстно равновесие, в което силите идват на едно. Тези 4 стихии са създали целия видим свят, в който живеем. Когато те дойдат на Кантари, дойдат в мир, да не воюват. Всеки от тях дава силата, се създава това време и пространство, в което се създава душата на човека. През 1996 година, вместо на датата останала от векове, празникът в село Българи бил направен в събота, за да дойдат повече гости и туристи. След това иконите, които давали сила на хората от селото столетия наред, били откраднати, а на празничното хоро един селянин паднал и починал. Въпреки завета на баба Злата, датата на празника никога да не се променя, и новият епитроп веднъж допуснал деня на Свети Константин да се празнува 2 дни по-рано. Мистинарството е една цяла морална парадигма на съществуване, на разбиране. От земята и от хората да не взимаш без да си даш. Там, където можеш да помогнеш, да не се направиш, че не си видял. Това, което силата поиска за курбан, за дома си, да дадеш, но от суфрата си никого да не върнеш, и вярваш и не вярваш. На всички суфра да сложиш. А нестинарството е лечителство и ясновидство. То е тежка карма. Жърта се гори и се пали, за да снеме от теб тая макахорска болка и вяра, с която идват през цялата година, докато дойде и пламне нестинарски огън хората. След 7 години на унижение, когато нямаше по какъв друг начин да ме унижат, ми казваха ялова. Това е най-голямата болка, която съм изживяла. Ето сега виждате, това дете, което прилича на мен, е плод на грижата на Иво към всички хора. Благодарение на неговото лечение, на неговата намеса, аз имах възможността да се радвам на това прекрасно дете. Нощта се спуска над Българи. Във въздуха се усеща странно напрежение. Ще дойдат ли и тази година? Питат се хората. Това е молитвата на нестинарското село, останало без нестинари. Някой да влезе в огъня им, някой да изкупи греховете им.
Нощта се спуска над Стоманово. Хората са се скрили в къщите си. Те считат за грях езичник да изкупва греховете им. В село Българи посветени на огъня вече няма. В жаравата ще влязат нестинари от околни села, в които този ден отдавна не е празник. Селото е притихнало и чудото, което е чакало цяла година, идва.
Докато българи заспива, в конака се събират епитропът и най-тачените хора в селото. Те правят обредна вечеря в чест на светеца и цяла нощ славят името му. Претегляйки греховете в душите си, селените щастливи откриват, че се чувстват опростени. Така завършва голямата нощ на малкото село. На другата сутрин село Българи се събуди като едно от местата по света, където обикновено нищо не се случва. Един ден, малко след празника, душата на стария епитроп отиде да се срещне с баба Злата и свети Константин.